6 месеца. Точно толкова имам, за да издигна своя Passion Project от нулата. Този мой Passion Project е идея от поне 8 години, когато започнах да се занимавам с програмиране. Имам малко опит с създаването на игри и Pixel Art. Нямам почти никакъв опит обаче с музика, но ще опитам да направя всичко това сам, за да запазя продукта максимално близък до визията, която имам в съзнанието си. Все пак също да учиш е доста полезно умение, което би ми помогнало почти всеки аспект от живота. Ако и вие обаче искате да учите и да се развивате по химия и биология, можете да видите другия ми канал, Quackster, в който смятам, че обяснявам нещата по един достъпен начин. Абонирайте се, защото при 100 абонати ще разкривам кой е новия жител на гората. А сега към играта. Нека започна с една малка предистория. Годината е 2006. Аз съм бил на около 6 или 7 години. Лятото с вестници Труд започват да излизат много приятни на вид цветни книжки, които изглеждат ето така. Мисля, че всяка седмица имаше различна, като тази седмичната беше Макс и Мориц. Обикновено децата са склонни на множество фалшиви обещания и дори компромиси, за да получат това, което искат. Аз не бях и по-различен. Понеже бях от децата, които задължително трябваше да четат по 2 часа на ден книги през лятото, аз мразех четенето. Не знам какво ме накара да си поискам книгата, що ме зърнах на будката с вестници. Както казах, децата са склонни на множество обещания, само и само да получат нещо. Бях дал обещание, че ще я прочита. В крайна сметка стана каквото аз си бях наумил. Получих книгата и нещо, което щеше да ме бележи до живота. Още щом се прибрах, отворих книгата. Учудващо за мен беше, че това не е само книга на Макс и Мориц, а сборник с произведенията на автора Вилхелм Буш, роден в Германия в първата половина на 19 век и твори детски, може би в кавички, сатирични разкази в картинки. В кавички, защото доста от историите му завършват доста мрачно и залагат на мотиви, които в общи линии не са особено много за деца. С истинско изкуство да направиш една история интересна и разбираема за дете и едновременно с това интересна и водеща до размисъл за един възрастен човек. Това е нещо, което Вилхелм Буш успява да направи с лекота. Прочетох от няколко източника дори, че Вилхелм Буш е смятан от мнозина за бащата на съвременните комикси. Присъстват картинки и текст, като картинките се предават с голяма динамика. Виждали сте книги, в които има по една картинка на 20 и повече страници, но тук на една страница има по една или повече картинки. Няма балончета с реч. Картинките са неми. Може би най-близкото в днешно време, за което се досещаме, е дневникът на един дръндю, въпреки че там моделът е хибриден. Текст разказваш история и балончета за речта. Та така. Когато написва историята за двамата пакостници, почти мигновено тя става огромен хит. Но критиците останали са смесени чувства заради черния хумор и лошия пример, който се дава на целевата аудитория, именно децата. Може би противоречията в общественото мнение изстрелва толкова нагоре към върха. В книгата, която държах в превод на страхотния български писател Елин Пелин, естествено най-голям беше фокуса към двамата разбойници Макс и Мориц. Освен тях бяха включени и истории като Пляс и Цоп, като е история за две кучета, злочестото Гарджа също, маймуната Флипс и още няколко други истории в картинки и рима. Та когато бях дете, тази книга успя да ме убеди, че четенето всъщност може да е много забавно и така 20 години по-късно обожавам четенето и комиксите. И когато разполагам със свободно време, винаги практикувам. Правете го и вие. Дори още помня първите редове на Макс и Мориц. Ах, веднъж ли, дваш ли вече, в книги, вестници и речи става дума за хлапета, като тези тук двете. Макс и Мориц назовани, но с прякор хулигани. Та сега да се върнем към моя проект. Ще представлява 2D Pixel Art, RPG-like игра, в която естествено ще бъде възможна смяната между двамата пакостници, като всеки от тях има свое специално умение, с което да бъде полезен за развитието на историята. Има няколко аспекта, които искам да засегна. Главни герои, история, атмосфера, второстепенни герои. Казахме кои ще бъдат главните герои, избрахме стила, в който те да бъдат нарисувани, като ще гледам максимално да се придържам към тяхната визия и да бъдат разпознаваеми, дори когато са нарисувани в Pixel Art. История. Ще проследим основната история на двамата пакостници, като ще могат да се придвижват свободно между мисиите и да извършват странични пакости, свързани с второстепенни герои. Отново, ще се придържам максимално близо до оригинала. Атмосфера. Това е може би любимия ми аспект, понеже историята е от 1865-та, т.е. от времената, когато хората са се интересували как са изглеждали архитектурно и интериорно къщите им, брутализмът все още не е съществувал,
пластмасата не е изобретена, пътищата, по които минават коли, да, онези коли, които са теглени от коне, не били асфалтирани, а са били среден кълдъръм. Тоест, моята цел е да създам един много красив, по мое мнение, свят от една изминала епоха. Основно черпя идеи и вдъхновени от една от любимите ми анимации – Време за приключения. Може би ще гледам да направя хълмистите части по подобен района около къщата на Фин и Джейк. Горите смятам да направя в стил Дисни или може би като от анимациите на Looney Tunes от 30-40-те години на 20 век. Също ще почерпя идеи от Парк Шоу и Време за приключения. Към точка атмосфера ще включа и музиката. Огромен ценител съм на класическата музика и смятам, че тук ще пасне идеално на цялостната обстановка. Смятам да бъде някоя Йохан Штраус II или Франц Лист. Както казах, нямам почти никакъв опит с музика, но ще направя всичко по силите си. Ако не, просто ще използвам помощ от приятел. Следваща точка – второстепени герои и NPC-та. Ще има животни, както и тук-там някой измислен от мен второстепенен герой, с който главните герои да могат да осъществяват някакви интеракции. Предлагам да приключа до тук с обясненията каква ще бъде играта, а по-скоро да започнем с направата й. Отначало изпитах изключителна сложност да си представя как биха изглеждали двамата пакостници в пиксел арт стил. Първоначално започнах с Мориц, по-малкия брат, тъй като той ми беше любимият от двамата. Жилетката му я цветих в зелено, с долна дреха в по-светли тонове и панталони в шахматна шарка. Така в следващите секунди ще има спойлер. Във втория епизод ще видите как се отървавам от тях обаче и решавам да ги направя едноцветни, защото шарката, конкретно шахматната шарка, е изключително ужасяваща да се работи с нея при анимиране на различните движения. Реших да предам миловиден поглед на Морис, въпреки категоричната му лукавост. Винаги съм си го представил като по-благ характер от брат си, който да може да въздейства психологически на жертвите си. А брат му Макс да е тарана, той да поема и да нанася физическите щети. Та ето това е финалният модел на Мориц за сега. Реших за свое улеснение и консистентност двамата герои да имат едно и също тяло, въпреки че категорично Макс е по-пълен. Просто взех тялото на Мориц, наложих го и започнах да рисувам Макс. Отново гледах максимално да предам визията му, като вкарам и свой почерк. Неговият поглед няма да бъде толкова благ, ще бъде нагъл и будещ неприязан от хората, още повече от неговите жертви. Малко или много смятам, че бе предаден този ефект. Отсветил го според цветовете от картинките, които съм гледал, и след няколко корекции смятам и Макс за завършен. Не съм художник, така че моля да имате малко милост, когато оценявате стила ми и цялостната ми работа. Ами, това е за сега. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се, харесайте видеото и коментирайте, за да получите по-скоро второто видео, в което анимираме героите, правим айдъл и локинг анимации и първите ни тестове в Unity 2D. Чао!